Diego Ramos, Martina Stoesel, Pablo Espinosa, Jorge Blanco, Mercedes Lambre, Nicolás Garnier, Alba Rico и други. Сценаристи Соланж Кеолеан и Себастиан Парота. Режисьори Хорхе Ниско и Мартин Сабан. Виолета. Животът ми минава по летищата, а вместо учители имам гувернантка. Това съм аз. Не, излагах. До сега живях в Мадрид, но сега се връщам с баща си в Буенос Айрес. После кой знае къде. Татко пътува много, а мама... Мама вече я няма. Последно повикване на пътниците за Буенос Айрес. Моля да се отправят към изход 14. Няма я вече половин час. Трябваше да я придружа. Дъщеря ми ви изцапа. Редно е да потърси нещо, с което да ви изчисти. Разбира се, че е редно, господин Херман. Но знаете колко са разсеяни момичетата на тази възраст. Живеят в свой собствен свят. И кой е виновен за това? Интернет? Деда беше, господин Херман. Не е интернет, а хормоните. Щом младежкият дух се пробуди, нищо не може да го спре. Той е като вирус, който ги атакува. Вечно са влюбени. Умът им е в облаците, а кръвта им кипи. Ей, къде беше? Татко, чакам да ми донесат вода, за да изчистя петното на мис Гневна, т.е. на мис Елса. Боиш се, че ще избягам? Така ли? Не, че ще се влюбиш. Какво? Какво? А, не, че ще се влюбиш в мястото. Струва ми се, че смяташ, че Буенос Айрес няма да ти бъде забавно. А не е така. Олга ти е приготвила шоколадов сладкиш, а Джейд е организирала купон. Предпочитам.